Готини намерих начин как да играя с вас, без да ви карам да идвате в Twitch и той е много прост. Discord. Първо ще ви разкажа какъв ни беше проблема. До сега, за да може да играете с мен, което го правя всяка събота с вас в 8 часа започват игрите. 8 часа е Fortnite, 10 часа е Rocket, 11:30 е CS вечерта. Трябваше да ви накарам да дойдете в Twitch. След това трябваше да напишете команда в чата, която е объркваща за някой от вас, и след това трябваше да чакате да се паднете. Ако не сте в стрима, не получавате известие, че сте паднали и си пропускате шанс. Обаче, аз направих Discord бот, който може да покрие всички тези проблеми наведнъж. И в това видео съм решил, че ще ви покажа всичко, което ви трябва да знаете, за да може да играете с мен. Първото нещо, което трябва да направите, е да влезете в моят Discord, който може да го намерите навсякъде. Имам линк в TikTok, в YouTube под всяко видео, в Instagram мисля, че имам навсякъде. Буквално навсякъде. Така, влизате в моят Discord сервер и след като влезете вътре, отивате тук надолу и търсите секция как да играем с SIEC. Тук може да прочетете всичко, което в момента ще ви покажа в това видео, ако ви интересува по-лесно да стане. Ако не, гледайте сега какво става. Така, първа стъпка, която трябва да направите, е да отидете в твоята информация. Тук, когато ще играете CS, трябва да посочите един от двата, може и двата ранка, няма значение, винаги ще вземе по-високия, има калкулация за това. Посочите вашите точки в премиер, които сте в момента, виждате това, отговаря на това и така надолу. Друго важно нещо, за да може да играем заедно, тук отивате и цъкате твоите данни. Тук си записвате вашето име в Epic Games. Ако се казвате Пенчо, пишете Пенчо. За да вземете този код, това е за Steam, за CS игрите, не е задължително за тези, които не искат да играят CS с мен, да го попълвате, мога да го оставите празно и да си го събмитате по този начин и всичко се обновява. Тук се запазва и всичко е 6. Тези, които не знаят как да си вземат CS кода или Epic Games името, тук има показано видео, което е с много лоша резолюция, но ще видите как да станат нещата. Другото нещо, което трябва да направите, е да сте готови. SIEC в 8 часа, всяка събота, пуска Q-то. След като SIEC създаде Q-то, тук пише за коя игра е създадено, какъв ни е парти сайза, обичайно играем 4 и пише в колко часа затваря Q-то в реално време. Имаме 10 минути, за да се присъединим с бутона Join. В момента, в който цъкнем Join и си видите вашето име тук, значи сте се присъединили и не пипате повече, докато не стане време за игрите с SIEC. Както виждате, в момента тук изписва имената на всички, които са записали за игрите с мен. В момента, в който изтече обаче времето, което е посочено тук, което може да видите тук долу в дясно на вашия телефон, компютър и всичко останало, влизате в опашка номер 2. Тоест, все още хората, които са закъснели за опашката, първата, която е главната, имат шанс да влязат да играят във втората опашка. Обаче, какви са разликите между двете опашки? Първа опашка, хората играят произволно, хората се падат произволно и в зависимост от това какъв процент, каква роля имате различен процент шанс да се паднете. Тук съм описал 4 роли, които ви дават възможност да имате по-голям шанс да играете с мен. Втората фаза обаче е за тези, които са закъснели и не са успели да се включат в първата фаза, и ако стигнем до това да ни трябват повече хора и не успея да играя с всички, тегля хората от втората фаза. При тях обаче принципът е такъв. Първият, който се е записал, първи играе. Ако си дошъл първи във втора фаза, първи играеш. Винаги ще го пише това нещо тук, отдолу ще се апдейтне съобщението и ще пише ти дали си в фаза 1 или в фаза 2. Това нещо, разбира се, важи за играчите на Fortnite, Rocket и на CS и за трите игри. Тези неща са общи. Обаче имаме разлики в Q-то за Fortnite и Rocket и в това за CS. CS е малко по-специфично, ще мина и през него. В момента, в който SIEC изтегли хората, които ще играят в следващата игра, виждате тук как намаля броя на хората, които остават, и ако виждате все още вашето име и не сте изтеглени, значи не сте изтеглени. Обаче, имате тук история на игрите. Тук пише кой играе в момента, съответно тук играят Савекс и Хрис. Също така има статус на играта. В сегашния матч може да видите, че играят SIEC, Савекс и Хрис, обаче в следващия матч ще играе SIEC, другия ми акаунт и другия ми акаунт. Тоест, тук може да видите кога ще играете вие, ако случайно в следващата игра ще се паднете да играете. Тук ще го пише. Момента, в който бъдете изтеглени, ще получите съобщение от моят бот налично и ще ти каже, че ти си изтеглен за Fortnite играта. Тук имаш възможност да цъкнеш Join Voice, защото той ти изпраща съобщение за Voice канала, в който ще говориш с SIEC, когато играеш. Обаче, какво става? Всеки път, когато изберем даден човек за игра,
се създава автоматично voice chat, в който могат да влязат само хората, които са били изтеглени за играта. Съответно, като влезеш на съобщението, което ти изпрати бота, влизаш директно в voice chat. Така, в история на игрите може да видите как сте се паднали вие и също имате опция да джойнете в voice канала. В статус на игрите има абсолютно същото за тези, които се интересуват да следят нещата. В момента, в който Sieg приключи игрите с вас и затвори или изтегли другите, изчезва voice канала, изритва ви от Q-то и вече в канала Запиши за игра пише, че Q-то е затворено и не може да влезете дори в закъснялото Q, т.е. фаза 2. В Запиши за игри виждате какво става, статус на играта, нямаме вече такова съобщение. В история на игрите виждате кои хора са се записали, кои са играли и кои са пропуснали шанса си. Това, което ви интересува е, че ще получите винаги лично съобщение с това, че сте се паднали от бота и може да цъкнете. Съобщението в момента, в който изпуснете вашия шанс или сте играли вече, изглежда по този начин и не може да цъкнете никъде, само имате съобщение, че вече сте играли с Sieg. За игрите на CS обаче нещата седят много по-интересно, тъй като в момента имаме проблем с това да се балансират лобитата и много често игрите са ни 13 на 0 и играем добри играчи срещу по-слаби играчи и намерих начин, по който да балансираме всичко с вашата помощ, разбира се. Трябва да посочите вашия ранг, както казах. Може да го направите в Premiere или ако цъкате само Faceit, може да го направите в Faceit. Дори да посочите двете, ще избере по-високия от двата ви ранга. В момента, в който се паднете, правилата въжат по същия начин за началното Q, изоставащото Q, т.е. Phase 2. В момента, в който се паднете да играете, ще получите съобщение налично от бота, че сте се паднали да играете и се падате в отбор 1 или 2. Ще имате инвайт за voice chat, също така на същото място, където беше другия канал за Fortnite и Rocket, ще има voice канал заедно с чат канал с вашия отбор. Там ще може автоматично да влезете и да говорите с вашите съотборници, а в чат канала ще бъде изпратено съобщение на всеки ID-то, което е запазил тук в Steam кода, за да може да се добавите в едно лоби, съответно Sieg да ви прати код, т.е. аз, и да почнем играта моментално. Накратко, това е целият бот, това е всичко, което ви интересува и това го направих аз, за да може да ми е удобно да мога да играя с вас. Ако имате въпроси, винаги може да се обърнете към мен и ще ви помогна. Също така ви чакам на игрите в събота в 8 часа на Fortnite, 10 часа на Rocket и 11:30 на CS. Мачките машини.